Здравейте! Започва Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Американският конгрес прие с огромен финансов пакет в помощ за икономиката. Ще се справи ли администрацията на Джо Байден с предизвикателствата на коронавируса? Коментар очаквайте след малко. Година след началото на пандемията, още една ваксина беше лицензирана от Европейската агенция по лекарствата, тази на Джонсън и Джонсън. В някои страни обаче продължават опасенията за нежелани странични ефекти от имунизацията с AstraZeneca. Дания прекрати за две седмици използването на тази ваксина заради случай на множествена тромбоза и един смъртен случай. В Австрия също се проверява цяла партида от ваксината. Според Европейската агенция по лекарствата, за сега няма индикации, че препаратът причинява странични реакции, които могат да доведат до смърт. Още от Мартин Гицов. Датските здравни власти заявиха, че трябва да реагират на информациите за възможни сериозни странични ефекти, постъпващи от страната и други европейски държави. Копенхаген подчерта, че за сега не е възможно да се установи дали има връзка с ваксината. Затова кабинетът действа отрано пред необходимостта от пълно разследване. Най-важно е да се открият и проучат внимателно евентуални рискове, свързани с ваксината. Затова намирам за правилно решението за прекратяване използването на AstraZeneca на този етап, докато не разполагаме с достатъчно медицински основания да продължим вакцинацията. Разтревожена съм колкото всеки друг по този въпрос и потенциалните последици, но е рано за заключение. Датските власти подчертават, че не се отказват от използването на ваксината на AstraZeneca, но за сега обявяват пауза. Инжекцията на този производител вече са получили над 136 000 датчани. Освен нея, страната с население 5,8 милиона прилага и препаратите на Pfizer и Moderna. Заради обявената пауза при AstraZeneca, Дания измести обявената крайна дата за пълна вакцинация на цялото население с 4 седмици за 15 август. Препаратката на AstraZeneca, спряна от употреба в Австрия, съдържа 1 милион дози, разпределени в 17 европейски страни. Прилагането на инжекцията, докато трае разследването, спряха и Естония, Литва, Люксембург и Латвия. Последно и Италия, но без връзка с досегашните събития. Великобритания определи ваксината на AstraZeneca като сигурна и ефикасна и заяви, че ще продължи нейното прилагане. Испания съобщи, че не е регистрирала случаи на образуване на съсиреци, свързан с препарата, и ще продължи да го използва. Еврокомисията удължи до края на юни контрола върху износа на ваксини срещу COVID-19 заради забавени доставки на AstraZeneca и подозрение, че Великобритания е получавала количества за сметка на 27-те страни от общността. Европейската агенция по лекарствата днес одобри ваксината на Джонсън и Джонсън за лица над 18 години, която е в една доза. Това е четвъртата инжекция, която получава зелена светлина за използване в Евросъюза. До сега в общността са одобрени препарати на Pfizer, AstraZeneca и Moderna. Ваксината на Джонсън и Джонсън вече е одобрена и в Съединените щати, Канада и Бахрейн. Ускорена оценка е в ход и в Република Южна Африка. Българските граждани вече ще влизат в Черна гора с отрицателен PCR тест, антигенен тест или удостоверение за вакцинация. Мярката влиза в сила от 13 март. Новите изисквания не се отнасят до българите, които пристигат от Албания, Косово, Хърватия, Сърбия и Босна и Херцеговина. Швейцария пък въвежда задължителна 10-дневна карантина за пристигащите от нашата страна. Подробности може да намерите на страницата на Министерството на външните работи. Вижте сега и другите новини от днешния ден, събрани от Милена Танасов. Точно преди година Световната здравна организация обяви пандемията от COVID-19. От тогава са регистрирани около 116 милиона заболели от вируса, а жертвите на заразата са над 2,5 милиона души. Съединените щати са най-тежко засегнатата от пандемията държава. На второ място е Бразилия, където само за последното денонощие починаха 2286 души. Централната власт в Китай смята да запази до голяма степен автономията на Хонг-Конг и ще се придържа към принципа «една държава, две системи», заяви премиера Ли Кацян. По-рано беше съобщено, че Централното правителство в Пекин планира да подобри метода за формиране числеността на избирателната колегия в Хонг-Конг. Този орган ще продължи да гласува за ръководителя на администрацията, но ще получи и нова функция – избор на относително голям дял от членовете на Законодателния съвет и контрол върху процеса на номиниране на всички кандидат-депутати.
Принц Уилям заяви, че членовете на кралското семейство в никакъв случай не са расисти. В първия си коментар след интервюто на Хари и Меган по време на посещение в източната част на Лондон, принц Уилям каза, че все още не е говорил с брат си, но скоро ще го направи. По-рано в изявление на Бъкингамския дворец, кралското семейство определи като притеснителни твърденията за расизъм с уверението, че те ще бъдат разследвани обстойно. Конгресът на Съединените щати одобри окончателно пакета от 1,9 трилиона долара за справяне с кризата, породена от коронавируса. Това е една от най-големите държавни финансови инжекции в американската икономика от времето на голямата депресия насам. Планът е сред приоритетите в програмата на новия президент Джо Байден и очаквано даде повод за сериозен политически дебат. Още по темата ще ни разкаже сега нашия сътрудник в Съединените щати Симеон Гаспаров. Нека кажем най-напред как се коментира тази огромна сума пари, която беше отпусната и как ще бъде използвана тя. Здравейте! Исторически момент в политиката на демократите. Много голяма крачка в успех на Байден, но също така и много голяма крачка на разделение между двете основни сили в Съединените американски щати, републиканци и демократи. Ако попитаме демократите, те смятат, че тази сума е достатъчна. Ако питаме републиканците, те казват, че е прекалено голяма. Но ето да започнем първо с плана за спасяване на Америка, както го наричат и както бе одобрен от Байден. Това само да искам да кажа, че този план бе гласуван 11 часа и 50 минути. Това в петък. Това бе най-дългото гласуване в историята на Сената на Съединените американски щати, което показва колко голямо е разделението между двете сили в момента върху този план. Първо, хора, които получават до 75 000 долара на година, ще получат чек от 1400 долара. Тези, които взимат над 80 000 долара, няма да получат нищо. Също така този план предвижда данъчни облекчения за семейства, които имат деца до 5 години. Това са 3600 долара по-малко данъци ще платят, а хора, които имат деца от 6 до 17 години, 3000 долара. Целта на този план е да се насочи към най-бедните и към най-социално слабите слоеве на населението. Причината най-добре го обясни икономистът Джеред Бърнстейн в Wall Street Journal преди няколко часа. Той каза така: риска да направим прекалено малко е много по-голям, отколкото да не направим прекалено нищо. Първо, първото нещо, което той каза, е, че до две седмици 11 милиона американци спират да получават помощите си за безработни. Това е много голям проблем. В момента 9 милиона работни места има по-малко, отколкото миналата година. Над 4 милиона американци вече 6 месеца не могат да започнат работа или да получат някакъв стабилен доход. Това е също голям проблем, обясни икономистът. Според него около 30 милиона американци не си дояждат, според това, което те казват. И въпреки, че миналия месец имаше огромен растеж на откриването на работни места, повече от очакванията, два пъти повече от очакванията, икономиката на страната продължава да се развива с много бавни темпове. И ако продължава този миг... Ще ви прекъсна, за да ви попитам за вас, за българите в Чикаго. Известно ли е вече какво ще означава този план? Каква сума от тези трилиони, милиони ще стигнат всъщност до вас? За българите в Чикаго, като изключим сумата, която казах, че ако получават до 75 000 долара, ще получи чек за 1400 долара и данъчните облекчения за децата, за самия щат са предвидени 13,2 милиарда долара, като само за Чикаго ще отидат близо 2 милиарда долара. От тях 275 милиона долара са предвидени за вакциниране на населението, а 1,5 милиарда долара са за тестване и за здравни услуги на населението. Така че това е също така доста оптимистичен план. Отделно вече започват и вакцинации.
От вчера отвориха най-големия център, спортна зала в Съединените щати, United Center, където играят чикагските бикове. Майкъл Джордан е играл там и започва масова вакцинация на населението. Тоест, разбирам, че на щатско ниво е организирана вакцинацията. Какви са данните за Чикаго? Ти самият вакциниран ли си вече? В Чикаго вече всеки девети жител на Чикаго е вакциниран с поне една доза. В Съединените щати, искам само да обърна внимание, че вече 18% до момента от населението вече са вакцинирани според националното радио на страната, а над 9% са вече с две дози. Аз се вакцинирах по един много странен начин. Оказа се, че местните аптеки раздават вакцини на хора, които не са дошли и са в момента в аптеката, защото нямат право да ги изхвърлят. И аз отидох да си взимам лекарства, съвсем случайно, беше края на деня и те ме попитаха дали имам ваксина, аз казах нямам. И те казаха, искате ли? Казах, искам. Казвам, защо? Нали, аз трябва, имам ред, нали, трябва да се чака. Казва, в момента момичето, което беше на аптеката, каза, трябва да вземете, защото иначе трябва да ги изхвърлиме. И така вече има едно движение. Аз съм извън Чикаго, нали? В едно малко гръче, но има движение, ваксините стигат до хората. Този огромен вакцинационен център, за който разказвате, той работи ли вече и как става записването в него? Въобще как хората чакат ли на опашка, например, както е тук в България? Не, записването става по интернет и ти имаш определен час. В този интервал ти трябва да се явиш. Не се ли явиш, ти губиш. Идва следващия. Така че направено е, за да не се събират много хора, да се спре колкото се може така разпространението на заразата. Но аз също искам да кажа, ако ми позволите, мнението на републиканците и на специално представителя на бюджетната комисия, Джейсън Смит, конгресменът от Мисури, който каза следното за този план, че не е много оптимистичен за неговото изпълнение. Първо, според републиканците, и те затова не гласуваха за този план, по-малко 9% от тези 2 трилиона долара ще отидат срещу борбата с COVID-19 и инжектиране на населението. В момента в Съединените щати има неизхарчени близо над 1 трилион долара от предишните спасителни пакети. Защо демократите добавят към тези пари още допълнително 2 трилиона долара, питат републиканците. Според тях, здравното осигуряване за старите хора, като Medicaid, ще бъде урязано с 36 милиарда долара в срок от 10 години. Също така, републиканците повдигат един друг въпрос на щатско ниво. Защо щат като Калифорния, който има в бюджета си над 10 милиарда свръх допълнително, хазната няма нужда от бюджетен дефицит, трябва да получава също помощи. А също така, те недоумяват защо се избира този момент за този план, след като тези пари няма да бъдат изхарчени наведнъж, да кажем до година, до 2022, а ще бъдат харчени в продължение на 10 години. Така че много въпросителни, много е разделено населението, ще видим реакциите. Истината обаче, че според експертите, борсите реагираха добре на тази новина. Очаква се тази година американската икономика да нарасне с 5,6%, което пък ще даде тласък и на световните икономики да тръгнат лека по лека напред и да минат от другия спасителния бряг. Очевидно, навсякъде проблемите в икономиката и в социалния живот, създадени от пандемията, създават голямо напрежение. Накрая, съвсем накратко, още един политически въпрос, може да се каже. Сенатът утвърди вчера и кандидатурата на Мерик Гарланд за главен прокурор на Съединените щати и същевременно с това, според системата при вас и за министър на правосъдието. Подкрепата за него беше много широка. С какво я заслужи той? Първо, той е бил винаги така малко на консервативната страна. Той е човек, който има много добра репутация. И аз имам чувството, че малко републиканците се чувстваха гузни, защото преди време, когато го предложиха да бъде съдия на Върховния съд, те не му дадоха шанса да бъде изслушан. И този път грешката се поправи. Надявам се да има успешно. Това да бъде успешно. И да почнем да работят заедно, защото предстои много важно гласуване инфраструктурните проблеми и инфраструктурните обекти на Съединените щати.
Благодаря ти за коментара, Мони. Ще следим събитията. Поглед сега към далечния изток. Днес се навършват 10 години от мощното земетресение, разлюляло североизточното крайбрежие на Япония и последвалото цунами. Страната почита паметта на жертвите. В церемониите се включиха император Нарухито и премиера Йошиде Суга. В 14.46, часът, в който преди 10 години беше регистриран трусът със сила 9 по Рихтер, Япония запази минута мълчание. В Фукушима, една от най-засегнатите префектури, върху голям екран бяха показвани и други места в страната, където отдадоха почет на жертвите. На възпоменателната церемония в Токио присъстваше император Нарухито и съпругата му Масако. Това е първата им публична изява от началото на пандемията. В залата в японската столица присъстваха само 220 души заради коронакризата. Миналата година възпоменателните церемонии бяха изцяло отменени. На 11 март 2011 година трус магнитуд 9 по Рихтер, най-високият регистриран в Япония, разлюля североизточната част на страната. Люлянето предизвика мощни вълни цунами, които доведоха до повреда в атомно-електрическата централа в Фукушима и до най-мащабната ядрена авария за последните десетилетия. Жертвите на трагедията са повече от 16 000, като 2500 души се водят безследно изчезнали. В следващите няколко години повече от 3700 души са загубили живота си заради влошено здравословно или психическо състояние следствие на преживяното. Най-засегнатите префектури бяха Мияги, Ивате и Фукушима. Зоната на смъртта в района става все по-малка, а Япония продължава да се възстановява след бедствието. Долната камера на Конгреса в Мексико одобри законопроект, който ще декриминализира отглеждането и употребата на марихуана за лични, медицински и научни цели. Предложението беше прието със значително мнозинство. Законопроектът има подкрепата на президента Андреас Обрадор и представлява сериозна промяна в политиката на Мексико. Страна, белязана от насилие между враждуващи наркокартели, коментира агенция Reuters. До 30 април Сенатът, горната камера, трябва да ратифицира законопроекта. Той предвижда 5 вида лицензи за отглеждане, обработване, продажба, изследване и износ на марихуана. Разрешение за тези дейности ще имат хора над 18 години. Ако законът получи зелена светлина, Мексико ще се превърне в един от най-големите пазари за марихуана в света. Това беше всичко в нашето предаване днес. Останете с БНТ, довиждане и бъдете здрави!